Здрасти! Здравейте! Може да питам нещо? Да, Така, виждам, че си във форма, обаче пък искам да те питам, имаш ли приятели и познати, които постоянно са на диети? ами да, имам. В смисъл, Просто чувстват се, че трябва да почнат диета. да, със сигурност. Вярваш ли ми, че с чай аз успях да постигна невероятни резултати? Със сигурност. Добре, чувала ли си за слипър? Да. Така, слипър по принцип са изцяло натурални, нямат абсолютно нищо в тях, което да ви притеснява. Това са само билки. Трябва да последваш слипър БГ, между другото, за да мога да ти подаря един чай, да го подариш на някой приятел или приятелка, който се чувства, че има така нужда да отслабне. Аз лично съм го пробвала, казвам, подчертавам, не веднъж. Трябва да последваш слипър БГ. Покажи на камерата, имаме го. Добре, ето подарявам ти един чай тогава. И много се радвам да напишете отзиви, когато го изпиете. Отзад си има описание как се пие, с всичко останало, така че предполагам, че няма да е проблем. Благодаря. За нищо, чао, хубава вечер! Ето, помагаме на хората да отслабнат. Какво да ви кажа?